все пак каза си ръкопляскаме. Аз малко по-малко ще кажа, защото за по-бързане чак толкова. Първо искам да кажа, че директора на фестивала да, откри. По традиция тук трябваше да бъде и нашия лидер Николина Богданова. Тя за съжаление е болна. Желаем и скорошно оздравяване. Може би утре ще бъде тук вече. Нещо много важно, което следва така и си помина на тъгъдък. Първоначално идеята беше Джобния фест да даде възможност, Светло така самия го заяви, така че цитирам него, хората да представят формати, които не се събират другаде. Тоест, аз имам вкъщи едни две картини, които просто няма къде да ги представя, защото две картини няма кой да покаже. Или имам едни фотографии, които са много микроскопично малки и няма кой да ги покаже. Тоест, нещо, което много искам да покажа, но по една или друга причина някакси не се е получавало до сега. Така че ние тук даваме пространство и публика на хора, които искат да започнат да показват. Това е свързано с известна доза самочувствие. Как да кажа, това се практикува, тренира, да може да се покажеш. И радваме се, когато успяваме да помогнем на хората да имат смелостта да излязат отпред и да покажат и да говорят за своето изкуство. Така, много ли говоря? Край. Вече. Сега по традиция... Благодаря. По традиция започваме с изложбите. Тази вечер ще открием три неща, да речем изложби, експозиции. Но тук имаме и още автори, така че малко ще спомена и другите неща, които може да видите вече поставени. Но конкретно ще говорим за фотоимпулс, изложбата на Иван Шишиев, който е тук. Здравей! Кълян Димитров, който той дойде ли? Да, ето го тук, който ще каже за инсталацията след малко, която е долу в мазето, което може да разгледате. И Милена Владимирова, която също има една мини инсталация, и тя е тук и тя ще е представи. Но един по един и разбира се, при живи художници, те много обичат да им задават въпроси. Може след това да ги питате какво, защо, как, колко и други такива неща. Нека да започнем.